Днес е деня, в който кабинета на Борисов, на Слави Трифонов, на БСП и най-вече на Пеевски подаде оставка. Тя беше приета преди малко с пълно единодушие от Народното събрание. Не се намери дори един глас, който да ги подкрепи. Но не това е важното. От Възраждане използваме и последния момент, и последния шанс и внесохме днес промени в Закона за въвеждане на еврото в България с две основни неща в него. Първата промяна е, че искаме да се отложи с една година, т.е. до 1 януари 2027 година въвеждането на еврото в България, с мотив, че в момента в Европейския съд в Люксембург има заведени две жалби, те са входирани вече, едната от група български граждани, другата от евродепутатите на Възраждане. И ако съдът се произнесе и въобще преди произнасянето на съда с каквото и да е решение, е много опасно да бъде прието еврото в България, защото ако след това становището на съда е отрицателно, ход назад няма. Втората промяна, тя касае не само този момент с жалбите в Европейския съд в Люксембург, а изобщо. В Закона за въвеждането на еврото беше предвидено, че БНБ ще изземе всичките български левови монети и всичките български стотинки и ще ги унищожи. Ние променихме само една дума, вместо да ги унищожи, че ще ги съхрани. Тоест левовете няма да бъдат унищожени, няма да бъдат нарязани на парчета или изгорени, а ще бъдат запазени в БНБ, за да може когато еврозоната се разпадне и ние отново върнем собствения си лев, да имаме възможност това да стане максимално бързо и безболезнено. Ще се борим до край. Внесли сме искане и до президента още в понеделник да свика консултативния съвет по национална сигурност, тъй като коалицията, която се прави на много отговорна, всъщност изостави България 12 работни дни преди Нова година без бюджет на здравната каса, без бюджет на пенсионната система и без държавен бюджет, което тепърва ще породи изключително сериозни проблеми във всички системи и в общините, и при пенсиите, и в приплащането на здравната каса. От тази гледна точка е необходимо много бързо президента също да действа и ако президента ни помогне, ако президента също е за запазване на лева, все още имаме шанс това да се случи.